съм и съм горд, че с откриването на най-модерният циклотрон на Балканите, нашия град не носи само родовата памет и възрожденския дух, а се превръща в носител на бъдещето. Правихме се, да, това е една мечта, една идея, която се зароди преди малко повече от 2 години и сега вече е реализирана. Имаме възможност и капацитет да произвеждаме до 4 партиди на ден, като 2 са абсолютно достатъчни за храна по цяла България, а с останалите имаме инициативата и околните гранични държави да бъдат.